става хора, аз съм Илян. И не знам защо така реших, но просто и на мен така ми харесва да правя повече анбоксинг на разни неща, които ми пристигат и които ми пристигат, но не веднага. И сега ще направим още един анбоксинг. Може и да ви е омръзнало, но на мен не. И сега ще почваме. И сега ще правим един момент сам да си оправя камерата. Сега ще правим анбоксинг на таблет PC. Ето го. Това е той. И сега преминаваме към отварянето. Така, първото, което виждаме е заряд за таблета. Той е овито в телче, ето го, за да е по-прибрано. И да има повече място, нали? Иначе зарядното е много дълго, така като такова. Тук това се включва в контакта и ето това кабелче се свързва в таблета и той се зарежда. Зарядното е много компактно, може да си го взимате навсякъде, малко е такова. Дълго е. И е доста компактно, много ми харесва. Аз лично много съм доволен. И следващото нещо, пак е кабелче, нали, за зареждане на таблета. То пак е обвито в тел. Той като все едно, че не съм го отварял. За пак казвам да е по-прибрано. И ето това, като например може да си го включите в компютъра, а това малкото се свързва в таблета и той може пак да се зарежда. Това тук е химикалка, която по-лесно се борави с таблета. И сега преминаваме към по-важните работи. Така, ето това е самия таблет. Тук може да видите колко много дупки има. И сега ще го отключим, за да ви покажа. Разбира се, той е с тапетка на Кейн. Кутията е малко. Тук имам няколко свалени игри, малко са, но не ми трябва, нали, много. Ето. Ето сега ще влизаме в YouTube да видим колко абоната имам. Ето ми и клиповете. Самият таблет е много бърз. Аз съм доволен от него. Бих казал много доволен от него. И сега ще ви покажа другите глупости за него. Тук са някакви омекотители. Аз по-омекотители. Тук има листовки. Как може да се ползва таблета. И тук има много други работи с джойстици, PlayStation. Са ми дали тук някаква книжка да си разглеждам глупости. И ето това са лепенки за таблета, нещо като протектори. Това са лепенки за него. С таблета. Отпред и отзад се слагат. И като цяло аз съм доста доволен от него. Ще ви покажа сайта в линк в описанието. Ще ви покажа сайта, където може да си купите таблета.
И сега, разбира се, ще си пуснем Get Hyper. Опа! Това ми е... Не може да се каже, че ми е любимата песен, но... Yo, get on the case. Не го пусни! Get hyper. Get hyper. Get hyper. Get Hyper! Look at the sound. Това беше видеото. Надявам се да ви е харесало и ако така, не забравяйте да го покажете.